Има какво ще направи. Жорка, можеш и отдолу, бе. И отдолу мога да минеш. То тук не си личи наклона, по никакъв начин той го снимаш. Добре, е тук да застанем и после. Някой друг? Това не е нормално. Що бе? А не, аз ляга за страшно. Вътре, знаеш как се тръстем? Тръстем, нека е край. Чува ли, ова? Чувате? Трепчо, дала малко насам. Да мога да снимам глава. Какво прави по първа? Бавна, ма не от най-бавна. Без спирачки така. Ту на най-бавната без спирачка ще слезе долу. Е, много бавно се забил, да. Той си бие втора средата на буира. Въобще не го пречи. Нищо, само бие с втора. Или е вратнето? Той на първа кара. Не е на първа, бе, кърче. Това е втора ли? Сигурно е трета. Той е раздатки, бе. Да, мога да спрей на тръгне. Да, сега тук мога да спрей на тръгне. Само ще излезе, наляво.